На кръстовището между булевард Добруджа и улица Отец Паисий, десетина младежи и доброволци връчиха на водачите флаери и отправиха своите послания към тях. Да ни карат толкова бързо, да пазят децата на пешеходната пътека. И да не карат много бързо и пешеходците да внимават много, когато пресичат. Шофьорите приемаха апела на децата за внимание. Много съм развълнуван даже. Приятно, приятно. Инициативата е част от акция Зима на пътна полиция, която се провежда този месец. Тя се провежда за пореден път всяка година, месец ноември, където е обявена акция Зима, месец ноември, на пътна полиция КАТ. БЧК е партньор в тази акция. И нашата роля като БЧК е да раздаваме в случая листовки, които са за оказване на първа до лекарска помощ при ПТП съответно и съответно да насочим вниманието на водачите на МПС за заредени автоаптечки в зимни условия. На 19 ноември БЧК Добрич съвместно с пътна полиция ще отбележат Световния ден за възпоменание на жертвите на пътно-транспортни происшествия. В 11 часа в храм Света Троица ще бъдат отслужени за упокойна литургия и панихида в памет на загиналите при катастрофи.